на работа, препоръките в стратегията на национално ниво, което е разработено, е да се разработи такава политика с ясна дефиниция, кое не е приемливо за училището, какво се разбира под насилие и тормоз и как това няма да бъде толерирано. В този транснационален доклад са разгледани още и практики, които успешно се прилагат в програмите за превенция. Тези практики са доста общо дадени в транснационалния доклад. Ние сме се постарали в националната стратегия да вземем предвид, разбира се, културните и социално-економически особености на страната, за да имат те някакъв реален ефект. Но тези практики включват, разбира се, ангажиране на по-широка общност, не само училището, родители, жертви, насилници, ограничаване на възможността за достъп до алкохол на родици на децата, въвеждане на програми за училищен контрол, възможности за отдих и игри. Например, един от разговорите ни с една дама, главен редактор на списание Обществено възпитание, тя сподели, че нещо, което ние не знаехме, взето решение за програма, която да поведе в училищата хора, които да следят учениците по време на междучасие и да играят с тях, т.е. да не допускат да се случват такива случаи на насилие, включително и във времето, в което те не са с учители. Не можах да разбера дали това се отнася само за софийските училища или нещо по-глобално. Среща с нея, ще говорим и за това. Хубаво, че се мисли в тази посока. Друга успешна практика е да се организира целенасочено обучение на учители за справяне с ситуация на насилие и тормоз в училище. Да се обърне внимание на родителите да работят повече време с децата си. И в Националната стратегия за превенция на насилието са дадени конкретни стъпки, примери на това как заинтересованите лица от лицата на политическо ниво имащи решение за конкретни мерки, които да бъдат наложени до родителите, до самите деца да се справят в такива ситуации. Много е важно да се откриват рано такива случаи и целият училищен персонал да знае за този проблем, да помага в рамките на своите компетенции, да се интегрират другите деца в такива мерки срещу насилието, да се включват специалисти, разбира се, в изпълнение на конкретната програма. В този момент с включването на образователни и дисциплинарни санкции беше доста дискутиран, но и в изследванията, които част от данните ще видите в другата презентация, много голяма част от родителите и децата и в България смятат, че е необходимо да бъдат предприети такива мерки и те биха ги подкрепили. Дисциплинарни санкции срещу учениците, които упражняват тормоз върху други свои ученици. Училището ясно да заяви политиката си не толериране на тормоз на всичките му форми и разбира се да се предприема цялостна политика, която да обръща внимание не само на конкретния случай и на мерките за справянето с конкретния случай, но и да изгради такава политика на изграждане на положителни емоции, осъзнаване, изграждане на социални умения, работа в екип, да се насърчават децата да действат, да работят съвместно с други деца, с родителите и с учителите си. Аз мога да вметна едно много добро предложение от учителка, участничка в проекта от България, която каза, че ако за децата в училище се води досие, в което се вписват техните прояви и примерно неправомерни действия спрямо техни съученици, това да влияе на техните бъдещи шансове за постъпване в университет. Това, например, е практика в страни оттатък океана, които много детайлно обследват досиетата на кандидатите, които искат да станат техни студенти. И има много случаи, в които отказват, въпреки добър успех, отказват възможност за записване, в случай, че има някакво полицейско досие лицето, има някаква негативна информация за него. Да. Само една вметка, това беше като основен милитаризъм на форма на социализъм. Появата такава форма, имаше го в миналото.
тотално беше направено като дискриминационна форма, така че със сигурност да има някакви заплащано. Абсолютно. Тук при нас в България подходиха с това становище, че видиш ли, много се употребява с него. Така че изцяло да отхвърлям като и ми подлежи на връщане, трябва да кажа. Няма така позитивна нагласа въобще в тази посока за връщане. Може би заради доскорошния близък опит, който е така и излезло извън рамките на това, което е доброжелателната форма. Ами, не знам, дано да не е съвсем така. Ими. Защото би подействало много възпитателно. Със сигурност. А не само за деца, но и на родителите, защото детето дори да не осъзнава напълно къде иска да следва, на къде да се развива и така нататък. Ако родителите имат такива амбиции за детето си, те ще го следят много внимателно, ще обръщат внимание на настроение, на поведение, на всичко. Нали? Да, да, си е ясно, но да, като кажа. Така е, така. И същото и с оценката на поведението, което имаше преди за намаляване на поведението на ученика, което беше много дискутирано. Обаче, едно страха може да има възпитателен ефект. Но това се отвори с съвременната система. Да, да, така е. Това е педагогическия подход, който е много важен. Вече това ли бъдеще, дори къде този е много по-важно, колкото това да залагате на страха да ви въдворява ред. На това акцентира съвременната педагогическа българска система. Да, българска система. Да, само ви случи да го преобича от това нещата. Така е, да. Как много продължим като предложение по Google, но това ще ви се внима от идеята към настоящето. Ами със сигурност ще бъде вписано. То вече е вписано в нашата, като предложение в нашата стратегия. Да, София, че ще читаем. Да, предложението беше учител в Софийско училище. За нас е от полза изгода, да кажа, но това е предлагане на света, но не е да, да. Вие в рамките на портала ще се запознаете подробно с практиката на други ваши колеги в другите държави, но ще видите, че, например, практиката на Великобритания има политики и мерки за всякакви ситуации. Те са много горди с това, че има политики и мерки, могат да дадат съвет на своите колеги от другите държави. Но това, което коментирахме и с други учители и с колеги, значи те, за да имат тези политики и мерки във всяка една ситуация, значи те са имали ситуации, за които е трябвало да се грижат и да помислят как да бъдат предотвратени. И това се споделиха самите учители, че да, те имат такива случаи и затова имат и такива политики, в които да е ясно училището, учителите, как да се реагира в тези случаи. В Националната стратегия за превенция на насилието и тормоза в училищата, идеята е да се подпомогнат заинтересованите страни училища, експерти, родители, ученици, административен персонал за предприемането на ефективни мерки срещу това явление. В някои от изследванията, с които се запознахме, вие знаете достатъчно добре какви са процентите на случаи на насилие в училищата, свидетели на насилие са много голяма част от учениците. Виждате, че 25% от децата, това е от изследване, което е правено 2007 година, защото след 2007 такива съответни изследвания не са правени. Смятат, че са жертви на тормоз веднъж седмично или по-често. 10% открито заявяват, че тормозят свои връзници. В тези изследвания ясно се вижда, че последиците от тормоза, особено дългосрочните, са еднакви и за насилниците, и за жертвите. Така че, както казах, дори това е едно явление, което има само негативни последици и трябва да се борим с него. Пак казах, специално разработена целенасочена стратегия за това в нашата страна няма, въпреки че Държавната агенция за закрила на детето приема в своите национални програми всяка година такъв приоритет, основа на програмата, в рамките на който се разви национална телефонна линия за деца. Всяка община следва да има и такава зададена в своята програма приоритет срещу насилието в училищата и да предприема редица инициативи и проекти. Има такива, те са разгледани в националните доклади, може да ги видите и за България, кои са общините, които имат такива проекти, с каква насоченост, как са работили. В разработването на стратегиите, не само за нашата страна, но и за останалите национални стратегии, ние се ръководихме основно от
добри практики в тази област и пак казвам, една от изследванията, с които се запознахме, е, че всъщност днешното младо поколение е обект на най-голям брой такива програми за превенция на насилието и въпреки това насилието ескалира, тормоз в училищата, не намалява. Защо е един въпрос, който не се задава много. Причините се търсят на местно ниво и за конкретния случай. Когато говорим на макроравнище, в това конкретно изследване, което бяха обхванати повече от 600 такива програми, за което ви споменах, става дума, че въпреки разработените много инициативи, не се изследва тяхната ефективност. Тоест работи се по разработване на програмата, но следващите стъпки да се види как тя работи, не се предприемат. Този проект на Центъра на Университета в Колорадо за изследване на шаблоните за превенция на насилието, който прави преглед на 600 американски програми, в крайна сметка установява, че само 11 са ефективни и действат. Но, за съжаление, такова изследване на програмата за превенция на насилие на територията на Европа до сега не е правено. Учените смятат, че този извод е още с по-голяма сила важи за територията на Европа, тъй като там политиката за оценка, измерване на ефективността не е така дълбоко залегнала, както в американската система. Друг фактор, който се смята, че е решаваш за това програмите за превенция на насилие да нямат търсения ефект, е, че няма взаимодействие между местната практика и академичните изследвания, които са насочени в тази област, защото учените целят да изследват дългосрочните явления, първо причинителите като фактори, докато местната практика иска решение сега и на момента и по-скоро търси краткосрочни резултати, отколкото дългосрочни. Този, който виждате, че трябва да имаме смелостта да признаем, че училищата трябва да прегледат начина си на работа, своята култура и морал, е извод, който е споделен в открито писмо на комисията на една от нейните последни конференции миналата година във връзка с изследването на тормоза, защото феноменът наистина ескалира. Въпреки многото програми, те нямат търсената ефективност и училищата в Европа срещат едни и същи проблеми и общо взето реагират по един и същи начин. Стратегията е разработена така, че да дава конкретни примери за добри практики на взаимодействие и на участие в програми за превенция на насилието към различни групи лица. Първата група са политици и хора, взимащи решения, които имат възможността да работят по програми за идентифициране на проблема, да се събере основна информация за това какви са програмите, какви са рисковете, какви са наистина данните за това поведение. Такова изследване на територията на нашата страна не е правено. Тези изследвания и данните, които видяхте, са за... дори някои от тях не са представителни. Обхващат само конкретна група училища, на конкретна територия, на конкретна община, в рамките на конкретен проект, дори не са представителни извадки. Така че определено имаме нужда от такова изследване, което да покаже проблема в неговата цялост, на територията на цялата страна. Да се работи с учители, с ученици, да се оцени проблемното поведение и чак тогава да се предприемат действия за разработване и прилагане на стратегии. Много важно е тези програми и стратегии да се тестват и да се оценят резултатите. Друга част от стратегията е насочена към училищни директори, като са дадени конкретни стъпки на програмата. Те биха могли да въведат в своето училище, да се започне с приемово определение на тормоз, да се получи училищната среда, какво се случва наистина в училище, кои членове на колектива са